действително си красив, действително си лъв. Ето, жено, чули, жено, чули. Кой не познава Богдан Томов? Само Локо! Така? Майя Манолова, Николай Бареков, Цветан Цветанов, Корнелия Нинова, Станислав Трифонов. Като не върви, просто не върви. Бойко Борисов. Да слезе от джипа и да продължи по магистралата с трамвай, за да покаже, че наистина е свършена отлична работа. Да ходите с конницата да изчезват разни съседни държави. Ти тук нещо прекизмуцах.